Ай, леле, ай, леле, кога боли ти е, когато лягаш, как се чувстваш, замахнатото си. Леле, ай, леле, кога въргам ми, можеш ли ти аромата ми? Защото ходи с колега. Направете път на шефката Юлия и учете се от шефката. Как се прави дъжд от банкноти, башки прави още 50 левели. Направете път на шефката и учете се от шефката. Как се прави дъжд от банкноти, бачки прави, не спира да работи. Юлия,